Здравейте хора, аз съм Георги Бинев и днес ще ви покажа как да си направим ето това, кой ми гледа профила. Както знаете, страниците ви карат да споделяте, да харесвате и тем подобни, но сега ще ви кажа цялата истина. Това е един чист и глупав фейк. Значи той се прави последният начин. Натискаме, пускаме това, натискаме изследване на елемент. Отваряме това тук. Трябва да разширим и сега преименуваме просто. Кой ми гледа профила. Сега трябва да намерим едно око, да речем, изследване на елемент. Просто заменяме картинката тук. Ето сега стана едно фейк работещо меню, кой ми гледа профила. Сега обаче тук не пише кой ви го е гледал. За целта първо ще премахнем тези. Това е последния начин. Изследване на елемент. Изтриване на връзката. Изследване на елемент. И отново изтриване на връзката. Всъщност само тази връзка. Така. Тук ще трябва да речем, сложим някаква картинка на ваш приятел, обаче аз ще го направя с моя картинка, моят профил. Става последният начин, просто заменяме линка, правим малко ширината и дължината на изображението и става. Сега трябва да премахнем менюто приятели. Става последният начин, изтриване на възел, изтриване на възел, готово. Сега малко да го разпишем. Кой може да ми вижда информация на страница, изследване на елемент отново. Така. Отново тук. Кой може да ми гледа? Георги Бинев преди 3 минути. И затваряме. Значи, ето така става това нещо. Естествено, след като презаредим страницата от тук, това ще се махне и няма да може да направим нищо по въпроса. Така че не се връзвайте на това споделяне, лайкване, харесване, абониране и там каквото и друго да ви карат да правите, няма да стане. Това е начин, който. Другия начин е с Photoshop. Обаче те не изглеждат толкова реалистично с Photoshop, а така, защото може да се направите снимка с телефона и това е. Кой ми гледа профила? Да, бе. Само ще ви кажа, че ако Facebook искаш да има такова нещо, ще да го има. Довиждане от мен, лека нощ, Георги Бинев.